Една от думите на изминаващата година е корупция. За корупцията в МВР ви разказахме няколко пъти. Тина Ивайлова и Мартин Георгиев ви запознаха с така наречения Данчо полицая от Ловеч и неговата група. Видяхте как служители на реда живеят в лукс на ръба на закона. Разкрита беше и тайна Viber група, в която членуват над 150 катаджи от цялата страна, които дават възможност на добрите платци да следят къде са камерите на полицията. Осигуряват им коридори, а в замяна получават от 100 до 600 лева. Ето накратко историята. Помните ли Йордан Петков? Добър ден, добре ли сте? Казват, че сте зле, но експертизата сочи друго. Как се стигна до тук? Но в униформа на ветрил пари. Не мога да го коментирам това. Тино Мило, как се идва с Q7-ца на работа? Той е редови инспектор, вие сте директор. Стандартите ви са различни с колите, които ходите на работа. Но... каква заплата получава той като? Мога да кажа, нямам си на идея. Разказахме ви как са придобити два от цеховете на Данчо Катаджията. Моята база е купина безценица, човек. Направо ма преба жестоко. И то с частния съдебен. От милионер се превърнах в мишка, защото реално човека краде. Показахме ви и язовира в село Дренов. Социалните мрежи прегряха заради публикувани два клипа с участието на Йордан Петков. След разследването ни започнаха нови проверки. А братът на Йордан Петков бе задържан и срещу него е образувано досъдебно производство заради тази случка. Как шофирате ви в нетрезво състояние без шофьорска книжка? Може ли да кажете как един полицай разполага с толкова много хиляди левове за цех, за къщи? Получаваме сигнали също, че Йордан Петков е осигурявал такса спокойствие на бизнесмени, за да могат да шофират необезпокоявани и с каквато скорост искат по определен маршрут. Един добър полицай се превърна в престъпник. Разбираме също, че Йордан Петков не се е притеснил от проверките на вътрешна сигурност. Той дори е заснел с телефон обиска на дома му и го е изпратил на свои приятели. Не знаем дали отново във Viber групата, на която е администратор. Комуникацията с снимки явно добре работи сред полицаи. Сайте в Ловеч. Разбрахме го и ние, след като бяхме спрени за проверка, инициирана от Данчо Катаджията. Личните карти на екипа ни са снимани от този пътен полицай и изпратени на Йордан Петков, както и в група от още хора. Инициирате ни. Господин Георгиев. Виждам, че му наредихте до Васил Бошков и до Румен Радев. Впечатлен съм. Може да ме намерите след като приключат офанзивите и доста неща имам да ви кажа. Но офанзивите още не са приключили. 10 месеца след разследването ни с колегата Мартин Георгиев, Данчо Катаджията обжалва уволнението си, което не е от областната дирекция на МВР Ловеч, а лично от министъра на вътрешните работи. След жалбата му в административния съд Ловеч, всички съдии си направиха отвод и делото беше прехвърлено в Габрово. Йордан Петков все още е със статут на уволнен. Последваха още уволнения и нова серия разкрития за полицаи, които зад пагона извършват нерегламентирани в закона дейности. Този път от КАТ Плевен. Екипът ни тръгна по следите им. Хайде с Сапо! Цялата група обичаме ви и ние. Най-много. Да сте живи и здрави. Искаме да изкажем благодарности към админа, този хубав, разтошен, прекрасен човек. Специално за групата на Данчо. Значи сега ще правим конкурс Олигофрен на годината, той ще бъде номиниран. След чумът около Данчо Катаджията, много хора се свързаха с екипа ни, за да разкажат за още близки и опасни връзки на Данчо и негови колеги.
като този полицай Цветомир Цолов. Работи в пътна полиция Плевен. Може би си разпределят нови покупки. За какви покупки става въпрос? Това е Петър Стойков, собственик на заведение в квартал Сторгозия в Плевен, за което твърди, че Цветан Цолов купил по нечестен начин. За един познат ми казва, че щито имотът е продаден. Петя Цолова, мисля, че се казва купувачката. Стойков и адвокатите му обжалват продажбата и сезират всички възможни институции. Откъде един полицейски служител притежава толкова средства, че да има заведения, коли за над 30 000 лева? Може ли да не го коментира? Знам, че в момента записа си върви. Това са малко провокативни въпроси. Разследването срещу Петър Цолов все още не е приключило. И той продължава да бъде полицейски служител. Други обаче участници в тайната Viber група Катаджиите бяха отстранени от поста, като Бойко Диков. Здравейте! Казвам се Тина Ивайлова. Идвам за тройката. За каква тройка? Вашия началник знае ли, че и вие участвате в тази Viber група на Данчо Катаджиев? Какво трябва да знае Данчо? Нашия началник. Ние не даваме квалификации. Кой какъв е пе***л и такива неща. Последваха още наказания. И така, директорът на дирекция Вътрешна сигурност в МВР, старши комисар Стефан Банков е при нас. Добре дошли и честит имен ден. Благодаря. Честит имен ден и на всички именици, които носят името. Налага ви се да правите един обзор точно на именния ви ден, Стефанов ден. Дайте да започнем обаче с Йордан Петков от Ловеч. Какво се случи с този герой в разследването на Мартин и Тина към днешна дата? Той не е служител на Министерство на вътрешните работи. Нещо повече. Благодарение на нашите юристи, а и на доказателствата, които сме събрали в административния процес, на първоинстанционното производство в административния съд, ние спечелихме, т.е. Министерството спечели делото и считаме, че второинстанционният съд би потвърдил това решение, така че Данчо Катаджията за мен и за Министерството е в историята. Затворена книга, както се казва. Да. Няма шанс според вас на втора инстанция или на трета отново да трябва да го връщате в полиция, както нееднократно се е случило през годините, между другото. Не, доказателствата са професионално събрани, обективни най-вече, което показа и решението на съда. Господин Банков, през тази година за първи път видяхме лицето на вътрешната сигурност в МВР. Няма как да не ви го отчета и да ви поздравя за това, че излязахте с лицето си. И не се срамувате и не ви е неудобно това да разкривате най-грозната част, именно корупцията в системата и вътре сред вашите служители. Можем ли да се опитаме съвсем накратко да обобщим каква е равносметката? Айде, не точно с цифри и числа, колко точно полицаи успяхте да хванете в нарушение, но приблизително. 2020 година е преломна за дирекция вътрешна сигурност. Ние се отворихме към обществото, опитваме се да работиме заедно с обществото, което доведе до много добри резултати. Вие виждате, че обществото ни се довери, доверието се покачи неминуемо и всичко това е в резултат на дейността не само на дирекцията, но и Министерството като цяло. През годината сме проверили над 100 сигнала, не всички от тях основателни, разбира се, а относно задържаните полицаи за корупционни прояви, вие сами може да си направите една бегла справка. В медиите има достатъчно информация. Имаме случаи, които Министерството показа. Всичките са под контрола на прокуратурата. И тук е мястото да кажа, че тази година дирекцията бележи успех, защото работиме всички дейности по документиране на престъпността на извършена от служители под надзора на прокуратурата. Специализираната прокуратура е тази, която, така се случиха нещата относно престъпните действия, ни надзираваше, т.е. осъществяваше надзора и аз искам да благодаря на професионализма на магистратите от специализираната прокуратура, защото резултатите неминуемо дойдоха. Добре, да видим какви ще са резултатите обаче и след като излязат вече присъдите, които вероятно очаквате. Припомнете ни за тези акции, арестите на цялата смяна митничари и полицаи на Калотина. Беше много шумен случай. Безспорно годината, как да кажа, започнахме дирекцията с този арест на митничари и граничари. Mm-hmm. Бих казал, че последните 10 години пункта не беше обезпокояван, така че в историята си той не познава такъв грандиозен такъв мащаб от полицейски служители и служители на други агенции, които посетиха митницата. Митничарите сме ги задържали, предали сме ги на прокуратурата, защото смятаме, че има доказателства. Съдът е този, който ще се произнесе.
Бих казал, че след нашите действия на митницата, нещата вече придобиха друго русло и всеки, който пътува, би се уверил в това, в тези действия. Би пътувал по-спокойно и не би бил обезпокояван за подкупи. Поне това, което знаем. А не знаете, че в обществото усещането, когато се сменят митничари и полицаи, ние и друг път сме говорили с вас по тази тема в студиото, е, че нещо друго се променя, някаква друга система. Сменят се, за да се сложат други, за да могат други пък канали да бъдат така по-лесно и да бъдат удовлетворени. Крайно време е обществото да се довери на Министерство на вътрешните работи. Ние сме част от това общество, ние защитаваме техните интереси. И това, че се сменят хора, не означава, че новите хора са корумпирани. Не всеки е корумпиран. И обществото трябва да се довери на нашия професионализъм, не само на дирекцията, и на цялото министерство, и да вярва в нас, тъй като аз смятам, че там, където министерството е свършило своята работа и е предало нещата в ръцете на прокуратурата, неминуемо се виждат резултатите. Айде, кажете как да вярва обществото с един пример, по който вие работехте през тази година. Става въпрос за висшите антимафиоти, които бяха уличени в рекет и чадър над наркодилъри. Цветан Пенков и Кирил Ванков от ГДБОП. Единият началник на сектор, другият под него, нали така? И как да вярваме ние, да, че това са хора, които са били връзка с чуждите служби и двамата ги задържахте? Еми, действията на дирекцията, респективно на министерството и на прокуратурата, сами по себе си говорят за това, че обществото трябва да ни вярва. Ние показахме, че няма недосегаеми в системата на вътрешните работи. Тоест, ние не се срамуваме от това, че има лоши между нас и го показваме всеки ден, за да може обществото да ни вярва. Едва ли друга структура в държавата така показва своите лоши служители, както МВР, но ние се опитваме да убедим хората и смятам, че го постигаме за това, че се чистиме от нашите лоши служители, от нашите, как да кажа, служители, които не спазват законите, и резултатите са на лице. Смятам, че по-красноречиво от това няма. Защото, независимо, че са началници на високо място, независимо, че имиджа на страната, така леко така се разклати, ние не се поколебахме, прокуратурата им е повдигнала обвинения. Едва ли има друга структура в държавата, освен МВР, която не се срамува да покаже и недостатъци? Те фарестали ли са към днешна дата? Не мога да отговоря на този въпрос. Мисля, че да. Но не искам да бъда категоричен. Да не допусна някаква грешка. Да, ще проверим допълнително. Обаче, в случая говорим за хора по високите етажи във вътрешното министерство, в ГДБОП конкретно. Хора с много високи заплати, нали така? Или поне с прилични, с прилични заплати, да, за разлика от колегите им, които пък са редови полицаи. Само преди няколко седмици си спомням, че задържахте с подкуп полицай от Варна и вие казахте, че това е един изключително дисциплиниран служител, който не е имал никакви провинения. Ако шефовете е ясно, че наркотрафика е изкусителна дейност и могат да подадат за много пари, то защо го правят редовите полицаи, господин Бонев? Редови полицаи, силно казано, той е разследващ полицай с много опит и с високо ниво в иерархията на разследването. Просто с изключително опит и по някой път се изкушават. Много е тънка границата, когато полицая така му е... В случая не се касае за предложен подкуп, но полицая се изкушава да вземе. В случая този полицай е много добър. Много добре познава правото, много добре познава законите. И той е така на една възраст, в която може би е решил да препечели и за себе си, но отново министерството... Те въпросът 10 000 лева, пари, които той е искал, за да не събере качествено доказателство, нали така? Точно така, да. Но делото е в много така начална съдебна фаза и не бих искал да го коментирам и да предоставям данни, но полицейският служител е искал както за себе си, така и за магистрати, без да знаят магистратите. Нали? Смисъл, това е коронния номер на полицаите. Това си го обяснявате с годините. С това, че стига до една възраст, знае, че сега е пред пенсия, ще рискува да натрупа някой лев и така ли? Ами да, няма друго обяснение, тъй като служителя много добре познава правото. Той е един наистина от добрите ни служители. Изкушил се, видял е слабото място на лицето, което той е изнудил, и е решил да се възползва, тъй като общувайки с него, той е имал чувството, че ние трудно бихме стигнали до деянието, което е извършил, но тъй като обществото ни вярва, благодарение и на медиите, показахме позитивен резултат и този път. Подаде и сигнали. По сигнал го хванахте? И по сигнал. И по сигнал. Добре, опитвам с повече информация да извадя, да, за този сигнал, случай. Да. Не, защото изключително показателно е преди факта, че вашите колеги
протестираха в края на тази година, продължават да настояват за 30% по-високи заплати. Абсолютно съзнавам, че едва ли вие сте човека, към когото трябва да отправя питането си, ще има ли 30% повече пари. Предполагам, че вие бихте искали да има и 100% повече. Само да не се поддават на корупция. Но все пак, как ще коментирате исканията им? Точно аз съм най-неподходящия. Аз съм не политически обвързан и няма как да правя коментари относно решенията на правителството, но искам да подчертая, че служителите на МВР, какъвто съм и аз, сме част от това общество и ние трябва да бъдем съпричастни към обществото, към битието на хората. Знаете, че нашата страна, както и в цял свят, в момента сме изправени пред една огромна финансова и икономическа криза. Пандемията е все още в нашите домове. Така че смятам, че полицаите, да, безспорно, те заслужават пари, но ние трябва да се съобразиме с това, което има възможност държавата. Подкрепям служителите, вярвам в тях и съм с тях. Това мога да кажа. 15% от 1 януари достатъчно ли са като увеличение? Или смятате, че така с течение на годината би трябвало да бъдат предвидени и още пари? Ако проследите увеличенията в Министерство на вътрешните работи назад във времето, така ще ви направи впечатление, че правителството винаги, когато е имало възможност, ги повишава. Така че аз се надявам, че при първа възможност, ако всичко е нормално, но нека да отчетем факта, че има и други социални слоеви и хора, които работят, които също се нуждаят от пари и трябва да има толеранс и взаимно съглашателство между слоевете в професиите, за да всичко да е наред. И пък избирате този отговор, с който да не вземете нито едната или другата страна. Обаче през тази година видяхме полицаите подложени наистина на голямо изпитание. Първото беше затварянето на градовете покрай COVID-19, нещо за което и те също изкараха на един и два скандала от страна на нас, възмутените граждани. Второто бяха протестите, които няколко месеца се случваха в София и в други градове от страната. Усетихте ли някаква демотивация сред хората, господин Банков? Не. Нашите служители се държаха професионално. Те се държаха отговорно. Те бяха на първа линия с дни, без да се прибират при семействата си. Едва ли друг слой от работници, служители или както искате ги наричайте, би търпял такова нещо. Нашите полицаи бяха подложени на унижения, на незаслужени обиди от обществото, но въпреки всичко те служиха на това общество. Така че смятам, че всички ние им дължиме дълбок поклон. Нашите полицаи са много... Те са добри служители. Независимо, че между тях има... Във всяко едно общество има и лоши, и добри, но като цяло полицаите устояха. Те служиха на обществото, за което са призвани и би следвало да им признаеме това тяхно... Добре, това тяхно състояние. Тази искам заслуга. Да завършим обаче с една помощ от вас, ваша страна. Едни полицаи помогнаха на една възрастна дама, след като други ваши колеги решиха да се възползват от печалбата и от Тото Фиша. Става въпрос за възрастната дама, която беше обрана в градския транспорт, след което началника на едно районно, на един сектор в едно районно, беше се добрал до Фиша и беше отишъл да го осребри. Какво се случи с този човек? Служителят на районното е отстранен. Тото Фиша е в прокуратурата. Предполагам, че към днешна дата прокуратурата се е произнесла и жената разполага с финансите. Случая се отличаваше с особена арогантност, тъй като, съгласете се, нали, полицаи има достъп до тази информация, жената е самотна майка, социално слаба, с много задължения и доходи, с много задължения към различни институции. И за нея това е било лъч светлина, но Министерството отново не се поколеба и дирекцията, разбира се, и жената дори да не е получила към днешна дата парите, аз не мога да осъществявам надзор над прокуратурата, но те в крайна сметка са нейни, което безспорно е доказано по делото. Чувал съм жената веднъж, за да видя как се чувства. Спокойна е и вярва в полицията и респективно в дирекцията. Сега не мога да не го подчертая. Да се надяваме да има по-малко случаи на полицаи, които минават от другата страна на закона. И така повече щастливи развръзки. Какво очаквате се на дума от 2021 по отношение на корупцията в МВР, господин Банко? Празници са и би следвало да говорим само позитивни и хубави неща, но аз искам да заявя, че очаквам една година с по-малко корумпирани полицаи, защото ние,
Министерството и аз като директор на дирекцията мога да заявя, че комуникираме помежду си. Всички директори на областни дирекции, на нашите структури в страната комуникират с мен, ние обменяме информация, нашите служители, шанса им да се корумпират е значително по-малък. Още повече, видно от успехите на малко помпозно стана на Министерството и на дирекцията, прокуратурата стои зад нашата работа. И ако проследите, ще видите, че една прокуратура като специализираната и специализирания наказателен съд са в нашите, осъществяват нашия надзор и полицаите могат да се притесняват тези, които ще си помислят, подчертавам, ще си помислят да бъдат корумпирани, а другите ние ги наблюдаваме. Повярвайте ни. Тежка година на избори обаче предстои. Много ви благодаря за този разговор. Успех ви желая. А ние ще говорим за